Едно така специално интервю с Ваня Джоферович след двубоя с Радник Белина от мястото, където снощи наистина тук се разгледаха така много лоши сцени. Това е меко казано. Сега ще обясним какво се случи точно и така какво преживяха всички. Първо, Ваня, нека уточним защо правим това интервю сега, а не през деня и преди мача. Значи, първо, здравейте на всички. Искам да поздравя всичките бероди за победата днеска. Много важна победа и много хубав мач за нашия отбор. И поздравяем всички фенове, които дойдоха тук да ни подкрепят този мач. Целенасочено не сме излезали с изява или нашето становище след тези събития, защото искахме да не вкараме излишно напрежение в отбора при така важен матч. Мислихме, че по-добре да мине матча, да го изиграеме и тогава да се говори за това нещо, защото, знаете, футболист читат, други хора читат и създава едно излишно напрежение. Хубаво, че се получи така, че сме спечелили този матч и че продължаваме на следващия кръг. За самото това, което се е случило, аз не бях лично тук, бях на официална вечера с делегата, но обадиха ни се и казаха ни какво става хотела. Когато говори с полицаите и те са ми разказали какво се е случило. Значи наши фенове, група наши фенове са дошли тук в пъб, до който се намира до нашия хотел. Седнали са, пили са, не са правили никакви хулигански такива прояви. Тренерите също бяха тук, седяли с тях и изведнъж към 11:30 събра се група хора, които не знаем какви, дали са фенове на местния отбор или са сигурно знаем, че са фенове на Радник, не дадам нищо общо това нещо. Те са хора, които са местни и са дошли и изведнъж почна да хвърлят бутилки, камъни, идваха с палки, с ножове, хвърляха столове към нашите фенове тук. Те като усетиха, те нашите си седяха и като видяха какво се случи, те бяха около 50-60 човека, искаха да се влезна в хотела, да се скрият някъде. Влезнах в хотела в лоби бара и този момент, същия момент и тези хора влезнаха в хотела, почнаха да чупат и да хвърлят факли и всеки такива други неща. Има снимки, където се вижда, че има и камъни, има и факли. И беше страшно, истина, защото имаш футболисти, които се разхождали по коридорите тогава и то пушек, който идваше от тези факли и стигаше от третия етаж. Треньора Саш Димитров, като веднага разбрах горе-долу за какво става въпрос, прибра футболистите стаите и те се останаха там. Ние в самото начало не знаехме какво е, дали някой провокирал тези хора, които са дошли, но има си запис от видеокамера, като се вижда, че всъщност нашите фенове не са направили нищо да провокират тези хора. Да, значи другото нещо, което искам да кажа, имаше такива информации, те бяха арестувани около 30 на наши хора. Но това не е вярно, те бяха арестувани, просто бяха извикани полиция, те си останаха в хотела, когато доха полицаите, другите, които атакуваха, избягаха и ги закараха в централа тук, полицията, да ги разпитат какво се е случило. Те бяха пуснати същата вечер, бяха извикани на денска пак да се разпиша там, че са били тук. И аз съм говорил с началника на полицията, който каза, че нашите не са направили нищо лошо и са се държали много добре през цялия престой тук в Баня Лука. Много ми е тъжно, защото аз съм роден в тази държава. Знам, че тук е имало война на нещо, но такива неща не бива да се случи специално в футбола и спорта. Това не е война, а това наистина беше като военно положение. Може би да успокоим хората, има ли сериозно пострадали след снощи и така здравословно състояние на всички? Имаше едно момче, което е с прерязано бедро. Те са го закарали в болницата и в добро състояние, всичко е наред. Иска пак да им благодаря, дойдоха много, около 100-150 човека тук в Баня Лука, държаха се мъжки през цялото време, ние сме горди от тях, даже сега говори с хора в стадиона, нито са чупли нищо и те са впечатлени просто. И благодарим Ваня за това и да се пожелаем повече наистина да няма подобни неща. Да, и дано да следващия кръг, може пак нещо така да има, леко напрежение да спечелим и този. Добре, благодарим.